Към настоящия час са приети 1053 секционни избирателни комисии. Разбрали сте за случката от преди един час. На двама членове на секционната избирателна комисия им стана лошо. Единият е с епилепсия и диабет, другата жена с ниско кръвно и един мъж от органите на СДВР, но той е в добро здраве вече и продължава да работи. Няма други инциденти към този момент. Не, струпване няма. Всичко върви нормално, няма напрежение в залата. Поетапно се приема, всички членове приемат, компютрите също на информационно навсякъде въвежда данни, така че с изключение на тези два инцидента си продължава нормалното приемане. Двете лица са откарани в окръжна болница.